Сега ще видиш как се малко ще фана риба. Това пастърва ли е? Здравейте, приятели! Оп! Добре, явно след малко ще продължиме интрото. Това пастърва ли е? Днес сме на езерото в Разлог и ще търсиме пастърви. Както виждате, излизат. Щом почнах да правя интро, ще веднага хвана. Останете до края на видеото, за да видите колко риби сме успяли да хванем, и не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да ударите един лайк. А сега ви закачам, за да си извадиме рибката. Та пък какво тръгна, се едно е някаква риба от Гърция. Па не те разбирам, що шепнеш, но... Щом така си решил да правиш. О, тази скоро май не е фащана. Ай! Изкъпаме. Така. Така. Се оправиш ли? Се оправиш, хайде. Това си тръгна. След като ни прекъснаха и не успях да се доизкажа, главно за ми цел да дойдем тук беше малко на по-хладничко, защото около София и на другите места е много голяма жега, докато тук е една идея по-хладничко и е много приятно. Обаче ето тази вода е ледена. Нека продължаваме напред в клипа. Не бой се, аз снимам. Не бе. Как ти бех служил гадно кутията, като те бех загледал. Та пелетка принцип никъде друга не работи. А сега видях, че че тази рибка тръгна 2-3 пъти към него, стига на дъното, не я иска. Обаче, ничо, пробвай да слезеш долу, сега да не аз късам, че Марто ще ми се сърди за пелетката. Добре, това не може ли? Не мога, дебел съм, ключовете са ми в джоба. Толкова е така, аз по-добре да не идвам тук с вадица. Добре, да, ще си слезна, айде. Аз трябва да кепвам рибите, да се отправям. Ти ще я кепнеш, ще откачиш набързо, бе. Виж какви са хубави. Да видиш колко хубаво е станала.
хващаш, аз какво да правя? Я степен долу. Откачи я направо, я пуска и не се дълдисвай. И чуш, че за първ път съм на риба. Дали? Дали вали къде? Разкири. Ютубъра фана риба. Не чест. Всички вижте ютубъра фана риба. Ютубъра ги лови и на платеното. Което е безплатно платено. Това е моят кил тук. Да не мислиш, че искам да я оди към тебе. Тя към тебе само да се откачи. Кара ли фана? Гледам, че нещо се опинате. Кеп. Ма не, аз видя как засече. Това трябва да иде там, до тогава няма къде слезем. Знаеш, че мразя храстите. След малко. Ге. Зего. Една си игра не иска. Дойде друга, зего. Изплюго. Не. Сега. Така най-убаво, да. Строшко. Взе го, изплюго. Се я досах само. И я разна. Колко грама? Това не е никой те колко грама. Не е повече от 1,8. 1,8. Мисля, че е 1,8. Чай са. Къде е кепа, бе? Кепа е там, чакай ти може. Бе, той става. Бързо. Дръж. Хайде да кеп и аз да кепна тази риба. Тази риба. С 20 пъти е кепва. Да кепна риба с този кеп. Да го видим кепва ли ги или ги не кепва. Аре! И аз нещо като тръгнах като да прибирам и я видях е тук отпред и как се засили, тя оттам си се засили. 5-10-15. Не е добре, щом аз ги лова
Щом аз ги лова, не е добре положението. Че кепа се опита да избега. Сега ще видиш как се малко ще фана риба. Точно го казах и ме удари, ама си викам, това няма как да я ударя, ама... Видиш ми избега кепа. Държи ладно, само че ще ми избяга кепа. Хайде на воблер. Откачи се. Марто, ако не го си разловил и това воблер ти разлових, да знаеш. Ми един голям тука. Не. Да. Тук що ми се откачи, де. Откачи ми се, ама закачих втора. Откачи ми се она, ама закачих втора на него. Виж друго нещо, ако нямаш разловено, давай, сега е момента. О-хо-хо-хо. Да лека полека към кепа. Тя се откачи и се закачи на гърба. Кое? Да, бе. Естествено, че моята ще е по-убава. Защото аз съм много симпатичен. Сега ако се и откачи, нема си има цената. Има още една клапичка тип пелета, ама е по-голяма, майка. Трябва да видиш. Приятели, както винаги, разлог не ни разочарова. Всички успяхме да хванем няколко рибки и всичко беше супер. Беше ни забавно, приятно и най-вече хладно в тези летни жеги. Това си е доста важна част от риболова. Единствено вече мога да ви кажа да се абонирате за канала с камбанката, за да не изпускате следващи подобни риболови и да ударите един лайк, ако видеото ви е харесало. Ще се видим следващата събота.